Днес ще поиграем Агарио и да ви кажа, не съм от най-добрите на Агарио, но мисля, че вие по-добре да го прецените. Аз не съм добре в оценките. Не съм добре в преценяването на добре, зле и подобни. Тук има доста храна. Yes! Аде. Леле. Не, няма да се жертвам. Не, моля те, не! Не. А така не може да ми изяде, а? Това трябваше да го изям. Аз не съм в добра обстановка за интернет. Всъщност съм прави, ама не от най-добрите обстановки. Не от най-добрите видео, не от най-добрите обстановки. Идеално ми е даже. Извинете, че само си сменя мнението, но не мога да преценя. Fuck you. Да бе, точно там ли ще сложат такова? Фанки мънки. Некви реклами. Много мраза некви реклами да ми се показват постоянно. Само да съобща, аз играя на телефон. Смятам, че на телефон е по-удобно. Не съм свикнал с мишки да играя. Той дог го познавам. Познавам го, той ми е приятел. Но той не ме познава в Агарио. Не, yes. Така, yes. Да. Гадно. Не мисля да бъде много дълъг клипа. Ще бъде кратък. Ако искате, аз имам възможност да играя на Forza Horizon, едно да снимам на Need for Speed Underground, на много неща. Също, само дето ще ги играя на Xbox 360, ако някой пита на какво ги играя, защото вече в един клип са ме питали. Не мой клип, а на един приятел в профила го катихме клипа и питаха на какво ще снимаме, на какво играем Underground. Но аз тогава още няма страница и не можах да му отговоря на ония. Не го знам какъв е, някакъв смешник. Между другото, на сайта на приятеля ми е Светлин Любомиров Първанов, Светлин Любомиров само, се казва, той също е Katax.bg, има два профила, един е Katax.bg, може да го проверите, прави клипове на Minecraft и The Creeper, може също него да проверите, той прави много готини клипове на Minecraft, ние снимаме поредица, аз, Katax.bg и The Creeper.
правим поредица на Майнкрафт. И тази поредица ще бъде качена на страницата на The Creeper. Аз понякога така мамия хората идват да го изяждам и аз по същото време го изяждам и ставам по-голям от тях. И ги изяждам. И да видим класацията. Путин. Някакъв Путин е на второ място. Ето. Не. Аз съм хитър. Дами и господа, мисля, че това ще отклипа. Съжалявам, че е кратък, но довиждане.